Уважаеми колеги, моята специалност е анестезиолог и интензивно лечение. Обръщам се към вас с призив да се включите в настоящата дискусия, която има за цел вие в качеството си на специалисти да посочите какви са най-належащите нужди от апаратура и консумативи в ежедневната ви практика във вашето отделение. Вярвам, че като хората, които са всеки ден на фронта, вие най-добре знаете от какво се нуждаете. Включвам се в тази инициатива в качеството си на лекар, вярвайки, че като гилдия можем и знаем и имаме ангажимента да помогнем там, където има нужда. Здравейте, аз съм Лазар Радков и вероятно сте чували за кампанията Капачки за бъдеще. Само за година и половина, с събиране на капачки и средства, успяхме да подменим ковиозите в една редица малки общински болници, като започнем с Червен пряк, Черпан, Ботевград, Нова Загора, Троян, Кнежа, Левски, а до края на месец юни ще подменим и тези в Първомай, Храманли, Мездра и Бяла Слатина, като до края на есента ще сме подменили всички стари и амортизирани ковиози, най-старите амортизирани ковиози в малките общински болници в цяла България. Целта на настоящото проучване, тема и дискусия е да разберем кои са най-болезнените, най-належащи, най-големи липси и проблеми от към апаратура и консумативи и така нататък в българското здравеопазване и да насочим енергията на Капачки за бъдеще, да насочим общественото внимание, да насочим вниманието и фокуса на други дарителски кампании и, разбира се, да привлечем и вниманието на институциите към тях, за да можем да направим нещо, за да може да се погрижим за тях, за да може проблемите да бъдат решени един по един. Благодарим ви за помощта и съдействието.